Аз отидох в ОДК Бургас, защото нямаше кой да ме гледа. Само баба ми, но при нея щях да умра от скука. Но я отидох, защото разбрах, че е много забавно и щях да си намеря много нови приятели. Мислех, че е забавно, а и е така. Едното от забавните неща са катерушките. Катерушките са много забавни, но и в същото време са много опасни. Но нищо не е страшно, когато си с приятел.